Българио, на живи и на мъртви. Българио, за тебе те умряха, една бе ти, достойна зарад тях, и те за теб достойни майко бяха, и твоето име само като мълвяха, умираха без страх. Уважаеми жители на община Петрич, преди 140 години едно събитие разтърси не само Европа, но получи отзвук и в целия свят – Априлското въстание. 140 години време, нищожно малко за вечността и твърде дълго за нас, наследниците на историята. Априлското въстание е едно от най-кървавите и паметни събития, но и най-смелата крачка по пътя към извоюването на свободата ни. От всички героични битки, от всички безсмъртни подвизи, този е най-достойният, защото без оръжие, с едно знаме, свобода или смърт, с една светла надежда, с пламък във всяко сърце и не без страх, народът заявява своето право да бъде. Тържествено слово по случай 140 години Априлска епопея ще произнесе кметът на община Петрич Димитър Бръчков. И в няколко дена, тайно и полека, народът порасте на няколко века. Иван Вазов. Уважаеми жители на община Петрич, България днес припомня епохата на Възраждането и нейния преломен момент – подготовката и избухването на Априлското въстание. Българинът и днес свежда глава след 140 години заради пролятата кръв, заради опожарените домове, осиротелите чеда. Свобода или смърт, това е била дадена клетва. И друг път нямало. Борците за свобода подготвили въстанието. Цели семейства се включили в ръчното леене на куршуми. От черешовите стволове дявали тополи. Въстанието избухва преждевременно на 20 април 1876 година. Показа тази жертвоготовност на българите да воюват с оръжие в ръка за своята свобода. Показа сериозна политическа зрялост на българското възрожденско общество. Неговата силна воля за независимост на империята. Априлското въстание е само и единствено българско, без подкрепа отвън, белязано от кървавото писмо на Бенковски, от беташкото клане, от опожарените Клисура и Панагюришко, от Дряновската епопея и героичната защита на Перущица. Всички и свят затрих, как не ги бе грях, изговори едно сираче от Батак. Априлското въстание постига една основна цел. Народният бунт срещу репресиите и лишаването от свобода намират силен отзвук в Западна Европа и Русия. Великите сили вече са готови и обединени около задачата за решаването на българския въпрос. Изтъкнати личности като Виктор Юго и Достоевски надигат глас в защита на българския народ. Народ, който хвърля лични пари за образованието на децата си, заслужава своята свобода, написа немски журналист. И България доказа на света, че заслужава свободата си. Благодаря ви. Наследството, което ни завеща Април, не в метежа на битката, не в обръчите на топчето или в пукото на пушките, а в страха, в импулса на майката да запази със собственото си тяло своята рожба. В мъката да гледаш как отвеждат любимият мъж, брат, баща или син на смъртта. В силата да пееш и да плачеш, проклинайки и благославяйки живота си. Песен за Постол войвода в изпълнение на фолклорна формация Хераклея.
Това е дирята, безсмъртната пътека, посипана с кости и кръв, с предателства и слава, с геройство и срам, която ни връща към Април и ни прави достойни наследници. Учениците от община Петрич
пресъздадоха историята в бои, форми, думи и картини. Под патронажа на кмета на община Петрич и регионален инспекторат по образование Благоевград бе обявен конкурс по повод 140 години Априлско въстание. Участниците имаха възможност да се състезават в 3 направления – мултимедиен проект, изобразително изкуство и литература. Раздел изобразително изкуство. Жури в състав: Александър Дончев, Мария Апостолова и Богдан Драгулев. Отличили следните състезатели. Наградите ще връчи господин Александър Дончев. Моля, заповядайте на сцената. Първо място Ивайла Илянова Гецева, 2 клас, възпитаникът на клуб Еврика, ОДК Петрич. Второ място Гергана Илиева Маринкова, 4 клас, възпитаник на клуб Еврика при ОДК град Петрич. Трето място Никол Руменова Радева, 3 клас, основно училище Христо Ботев, Беласица. Започваме с възрастова група от 5 до 7 клас. Първо място Рая Христова Павлова, 6 клас, възпитаник на клуб Еврика при ОДК град Петрич. Второ място Моника Петрова Йочева, 7 клас, възпитаник на клуб Еврика при ОДК град Петрич. Също така второ място за Александър Георгиев Касабов, 6 клас, от 4-то основно училище Христо Смирнински. Трето място Венета Антонова Танчева, 5 клас, от първо основно училище Кочо Мавродиев. И накрая една поощрителна награда за Ива Йорданова Терзиева, от 5 клас, възпитаник на клуб Еврика при ОДК град Петрич. Пристъпваме към най-голямата възрастова група в отдел изобразително изкуство. Първо място Гергана Петрова Гущерова, 11 клас, възпитаник на клуб Еврика при ОДК град Петрич. Второ място за Владимир Валериев Рибнишки,
12 клас, възпитаник на клуб Еврика при ОДК град Петрич. Трето място, Мария Христова Стойчева, 8 клас, възпитаник на клуб Еврика при ОДК град Петрич. А сега следва раздел Мултимедиен проект. Жури в състав: госпожа Катя Иванова, госпожа Марина Войнова и господин Евгений Илиев ще наградят следните участници, състезаващи се в една възрастова група от 8 до 12 клас. Моля госпожа Илияна Попова, заместник-кмет на община Петрич, да награди победителите. Първо място – Демислава Димчева Георгиева от професионална гимназия по механо-електротехника Юрий Гагарин в 11 клас. Второ място – Мария Антонина Христова Йовчева, възпитаничка на професионална гимназия по икономика и туризъм, професор доктор Асен Златаров. Трето място не се присъжда. Направление литература. Жури в състав: Любима Димитрова, Елена Павлова, Филка Попалексова. Отличи следните ученици. Наградите ще бъдат връчени от госпожа Елена Попова. Възрастова група до 4 клас. Първо място Елеонора Велкова Добрева, 4 клас, Престол Никола Йонков Вапцаров, град Петрич. Второ място Вили Атанасова Гочева, 3 клас, при основно училище Христо Ботев, село Беласица. Трето място не се присъжда. От 5 до 7 клас във възрастовата група на първо място е Виктория Бориславова Николова. От 6 клас, трето основно училище Гоце Делчев, град Петрич. Второ място за Катрин Василиева Дремчеджиева, 6 клас, трето основно училище Гоце Делчев. Трето място
Катрин Петрова Попова от 5 клас при първо основно училище Кочо Мавродиев. Трето място Вася Руменова Пиперджиева от 6 клас при трето основно училище Гоце Делчев, град Петрич. Пристъпваме към най-голямата възрастова група при направление литература. Трето място Алекс Валериев Петров, 8 клас, четвърто основно училище Христо Смирненски, град Петрич. Второ място Кирилка Петрова Гугушева, 8 клас, при СОУ Никола Йонкова Царов, град Петрич. И първа награда за Александра Нинкова Дръмчиева, 8 клас, при трето основно училище Гоце Делчев, град Петрич. И сега пристъпваме към специалната награда, която ще връчи кметът на община Петрич Димитър Бръчков. Тя се присъжда на Елена Тодорова Таракова от 10 клас при професионална гимназия по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров за есе "На колене пред Светиния батак", силен есеистичен текст и подчертано личностна позиция. Моля господин Бръчков лично да награди ученичката. Искам да благодаря на моето училище, професионалната гимназия по икономика и туризъм професор доктор Асен Златаров и на моите преподаватели господин Иво Точевски и госпожа Бистра Таракова. Честито на победителите! 5 века сън и покорство, 5 века една злокобна песен приспива народа и всичко друго заглътва. И тежкото трънчене на оковите, и писъците на децата и девиците, и песните, изпети с задавени сълзи над нечий гроб. А сега Вята речи Балкан стене в изпълнение на музикален клуб при Общински детски комплекс град Петрич.